На това място редовно стават катастрофи поради неспазване на предимство. В случая шофьора на един автомобил е извършвал ляв завой в посока центъра по улица Борисова. Не забелязал обаче идващия отдясно по пътя с предимство. В резултат на удара леко е пострадал един човек. На място пристигна линейка и медицински екип, който прегледа пострадалия. За всеки случай беше извикана и кола на пожарната, тъй като имало опасност от запалване. Полицейски екип беше на мястото, за да установи обстоятелствата около инцидента. Това е поредната катастрофа на кръстовището на улиците Мидия Енос и Борисова. Най-честата причина е отнемане на предимство.